Общински зони за платено паркиране във Варна създадоха истинско напрежение. Водачи, решили да паркират на тези места, сигнализираха, че знаците на улица Преслав си противоречат. Той е объркан. Пътният знак са пътни знаци или трябвало поне тях да ги премахнат, след като са сложили тези указателни табели. И той нищо не забранява това нещо, то само оказва. Друг проблемен за гражданите паркинг се оказа този на улица Русе. Според очевидци, ежедневно глобяваните са много. Има табела, но не се вижда много ясно. Не е сложена къде трябва. Аз не знам на кого да платя. Да се огледах, гледах за табели. Няма и тръгвам. Защото съм принудена заради липса на място. Най-редовно по това време особено. Паркинг автомата също затрудни гражданите, решили да пуснат 1 лев за час престой. Връщаме парите. Не успяхте да се правите? Да. То не е ясно. Управителят на общинското предприятие, което отговаря за паркингите, Стоян Аргиров, обясни напрежението сред шофьорите така. Проблема е, че гражданите, които не са се платили, които са разковени и съответно не искат да се плащат, се чудят по какъв начин да се измъкнат и какво да намерят като оправдание. Създалата се ситуация с зоните за паркиране се оказа спорна, но към момента от общинската структура не обещават да предприемат никакви мерки за отстраняване на създалото се напрежение. Едно е ясно. При неспазване на режима се поставят техническото средство тип скоба, а при необходимост и принудително отстраняване с паяк.